Добро утро на всички. Ето го там бат Райчо се показва. Обаче има леки облаци и малко като мъгла по-скоро. Язовира е така, мът не е леко като мъгла, явно големи изпарения. Тревата е чисто мокра. Блести от роса. И сега ще отидем да видим как пчеличките, вече направих от него една много сериозна отводка. Тя е горе с новата майка, дето дойде. Ще покажа и нея. И искам да ви покажа как сега преработват пчелите стар мед. Сега ще ви кажа как е. Ей там, оттатъче, ей там някъде, далечината, нали тук отзади, защото там е таковата склада за стар мед. Дал съм им по 2 кинта на пчелите и те ходят и ми носят стар мед. Искам да видите как го носят. Та, колега, това е тайната. Даваш им по 2 кинта и те ти носят стар мед. Виж какво става. Това е тайната. Няма друга тайна. Разкрих ви я. Предполагам, че вече сте доволни. Ето бат Райчо сериозно взе да се показва. Това е така от преди около сигурно от час горе-долу. Още преди да се съмне се започва тази цялата работа. Не мога да ви опиша, някой път ще ви снимам. Почти на тъмно тръгва. Става въпрос, нали, ако сте им дали по 2 кинта от вечерта. Ако не сте им дали, трябва да станете сутринта рано да им дадете. Иначе пани става номера. Задължително трябва да... Нали? Железни. Железни, защото иначе хартияните ги губят. Приятен ден. Успех. Успех. До другите не ми се ходи, че е много мокро. И сега ще ви кажа, според вас защо не кося? Задавате ми такъв един въпрос, той е готин. Ще ви кажа защо не кося. Първо не кося заради самите пчели чувстват се в пъти по-спокойни. Второ, не кося заради температурата. Значи, там където е окосено температурата е една, а там където не е окосено температурата е изключително различна. Основно заради температурата, не толкова заради пчелите. Те, че се блъскат в мене, преча. Преча на производствения процес, застанал съм явно точно на пътя на стария мед. Айде, лека, успех, успех ви желая. Искам всичките да виждате нещо подобно във вашите кошери. Благодаря ви, лек ден!